няколко жени работехме с хората, които имат нужда от помощ. В един момент, един прекрасен ден, аз се запитах какво става с възрастните. Какво става с тези възрастни, които почти една година работим с тях и с които ни е толкова трудно да се разберем, да достигнем до сърцата им, те да се отворят за нас и ние да се отворим за тях. И разбрах, че нещо липсва. Че нещо липсва, което да даде усмивка, топлина, да ни сгрее, да даде надежда за бъдеще. И разбрах, че това са децата. Децата и младите хора. Това беше момента, в който всъщност беше точно преди Нова година, преди Коледа. Дали на Коледа става чудеса? Чудото беше, че Холандски фондации, тук един от хората, който беше заедно с мен тогава, отвориха един грант. Казаха ми, ние даваме грант за млади хора. Ние правим неща за млади хора. И тогава аз реших да създам проект. Проект за това как да дойдат младите хора, как да върнем младите хора в обществото, да им дадем думата, силата и властта, че те да участват. Да участват, да дават своите творчески продукти, че да променим света. Събрахме хората. Хората, които водихме този младежки клуб и първите доброволци, които искам да ги поканя да дойдат тук редом с мен, за да отпразнуваме нашето пълнолетие, нашето 18 годишно пълнолетие, 18 години. Това е Милена Жекова, която беше след мен, водещ заедно с мен, водещ на младежки клуб. Първият водещ беше Яна Кацарова, която в момента поздравява всички нас и която поради здравословни причини не може да дойде. Елена Жекова, която е сред нас и е до мен в момента, беше втория водещ. Така че, Миленче, добре дошла, честит ни празник. И най-вероятно имаш поздравление за нас. Аз искам много неща да кажа, но съм страшно развълнована, защото за мен е фондация Пулс, младежкия клуб да бъдем приятели, има огромно място в сърцето и в душата ми, но това, което искам да кажа е, че бъдете такива, каквито сте, вярвайте в себе си и изобретявайте, защото мисля, че най-безценното нещо е, когато ние възрастните дадем път на децата да следват желанието си. Защото тогава се ражда творчеството и тогава и ние можем да научим много. И като за финал просто искам да кажа, че моят подарък днес към клуба е символичен, тъй като вие правите много неща. Ние правим много неща и на мен ми се иска наистина да остане следа от нещо, което наистина го има и то е истинско. Затова ще ви помоля от тук нататък, слагайте нещо в това нещо, което ще ви подаря, защото всичко това, което вие изобретявате е безценно. И може би за финал ще се послужа с едни думи от Хамлет, че слова без смисъл са изгубен звук, а вие давате смисъл на страшно много неща. Ще прави! Всички, Милена, ще те помоля да застанеш редом до мен. Заповядай. Всички ние имаме специални награди, отличителни знаци за особен принос. Заповядай. През годините, както каза Юлето, минаха много поколения. Минаха, не заминаха, останаха.
Всички ние, всички вие, добре дошли, сте сред нас. Които от вас успяха да дойдат, са тук. Други изпратиха своите послания, някои от тях ще пуснем на тази, може би, видеостена. Не знам, надявам се след малко да се вижда малко повече. Но други са сред нас. И аз ще ги поканя тук до мен. Първият човек... Да, Юлето казва, по сценарии първо бяха водещи. Да, така са. Може би да ги кажа поименно. Яна Кацарова беше първа, Милена Жекова беше втора. След нея господин Петко Христов, който го очакваме след около половин час, може би. И той ще ни поздрави. Всъщност, това, което да кажа за него е, че освен, че беше част от водещите на Младежкия клуб, това беше и човека, който написа, заедно с тези хора, които след малко ще видите до мен редом, написа и текста, който благодарение на господин Людмил Илиев стана начало на нашето събитие. Като водещи тук са до мен, както ги виждате зад мен, е господин Людмил Илиев и госпожица Юлия Андонова, които са днешните съвременици на Младежки клуб, да бъдем приятели. Така звучи по. Някак си много драматично, ние сме извън всякакъв сценарий отново. Скъпи колеги, от сърце искам да поканя до мен господин Спартак Кирилов, като човека кръстник и съосновател на Младежки клуб, да бъдем приятели. Искам да кажа, че Спартак беше наистина първият доброволец. Заедно с нашата идея за създаване на Младежки клуб, да бъдем приятели, нашата организация специалисти отидаха в първото училище. То беше 13-то основно училище. Аз все още трудно се ориентирам в Перник, независимо от дългите години престой тук, но мисля, че беше тази посока малко по-нагоре. А може и по-надолу, не знам, зависи, но по-нагоре. Отидахме в 13-то училище и за първи път обявихме, че нашата организация търси млади хора, които да ни подкрепят. Заявиха се много хора, от около 20 човека клас. Човека, който дойде при мен пръв и каза: Катя, аз искам да съм доброволец, много ми хареса този семинар, искам да остана. Така че, добре дошъл, Спартак, вече 18 години с нас. Знам, че искаш да кажеш нещо, да поздравиш. Ами, какво кажа? Определено доста ме развълнува. Честит празник на всички ни. За мен какво се случи преди 18 години? Общо взето с Катя това се шегувахме, ще погледнем назад, нали се едно беше вчера. Ами, тогава, както и сега, една млада дама дойде в нашия град и реши с целия си къси желание да направи нещо различно. Да направи това, което малко хора биха направили, а именно да събере, едни дечица, едни деца, които да подадат ръка на други деца. Малко хора биха го направили, малко хора мислеха, че би могло да стане нещо това. Но ето факт е, вече 18 години сме едно голямо семейство. Името дойде много спонтанно, естествено. Събрахме се момичета, момчета от главната инициатива на Катя, естествено. И тогава, по всеки един клуб, трябваше да изберем име. А името
Въпреки, че тя казва, че аз съм го избрал, то си дейде само. А именно да бъдем приятели. Защото приятелството е нещо наистина много силно и ценно. И какво по-хубаво от това един клуб да носи точно това име. Благодаря ти, Спарти. Това, което си говорихме с Спартак, че заповядай, да, до нас. Това, което си говорихме с Спартак, аз мога да го предам само. Той ми е разрешил обаче, че всички ние пораснахме през годините и станахме родители. Спартак стана един прекрасен родител на едно прекрасно момченце, което расте и някак винаги Спартак си спомня за това, какво е научил в младежкия клуб. Това ми каза да кажа пред няколко дни, сега забрави да го каже. Аз те предадох обаче. Следващия човек, който се появи заедно с мен, първите водещи, беше господин Иво Иванов. Сертификат за съосновател. Това са хората, мили млади колеги, които бяха хората, които ако не бяха те, щях да стана сама. А как така водещ без доброволци, без млади хора или млади хора без водещ? Някак щяхме да си останем съвсем сами. Събрахме се и създадахме това, което създадохме. Заповядайте го. Това е за особен принос. Падна ни... Малко драматизъм. Ето още драматизъм. Това е някак, за да се съсредоточим върху думите, които ще каже Иво. Иво беше човека, който беше редом до мен и до колегите, които водихме семинарите в училищата, още от самото начало. Иво беше човека, който беше ководещ до мен и който в семинарите, които се наричаха родители и деца, роли и взаимоотношения, винаги влизаше в групите с родители, за да може да даде детската позиция, за да може да накара родителите да мислят, да влязат в ролята на деца и да се усетят в тази роля. Защото е много важно, скъпи пораснали доброволци, скъпи растящи доброволци, много е важно да си дадем сметка как се чувстват нашите деца и да сме на тяхна страна. И да им дадем думата, естествено. Тази връзка давам думата на Иво. Благодаря. Честит празник на всички. Аз. Аз няма съм толкова в речта си изобщо. Трудно. Понеже сме скромни всички, да вметна, че емблемата е мое тело. Понеже забравих да се спомня. Съжалявам. Точно така. Ако Спарти направи, създаде, беше първият човек, който назова името, то Иво нарисува логото на младежкия клуб. И всичко в един ден. Честит празник! Вълнуват се доброволците, благодаря!